Така, сега започваме с малко по-сложната част. Трябва да ни е свободен десен крак. Мъжете и жените в началото играят различно. Каква е разликата? Ще помоля, тъй като момчета са малко по-малко от дамите, нека да дойдат отпред, за да им покажа стъпката, да ме виждат по-добре, тъй като на дамите е по-лесно. За първи път, обикновено на жените ни е по-сложно, този път тук специално при мъжете е по-сложно. Значи първията част, свободен ни е десния крак и какво трябва да направим? При жените е само спусък 2 пъти, докато при мъжете има едно повиване. Раз, два, три, два, три. Значи, като свободен е десния крак, леко докосваме, завъртаме тазобедрената става малко навътре и докосваме пръстите. Един път, 2 пъти. И сменяме рязко с прескок на двата крака. Не, виж сега, докосваш смяна, докосваш смяна. Да, леко само по-широко завърти. Ето така. Хайде това да го направите. 3 и раз, 2. Ако искаш да играеш мъжката част, само не толкова изразително и не че е правилно, в смисъл позицията е правилна, просто не е толкова широко повиването. В шопските е по-широко, тук не е. Така, дамите имат само спусък, спуск. Окей? Хайде правим това. Дамите и мъжете. 3 и раз, 2, 3, 4. Значи имаме едни ножички, които са по земя. Тук е хубаво, че подът ви е такъв по-лъскав и можете директно да се плъзгате. Така. Хайде това правим. 3 и раз, 2, 3, 4. Трябва да освободите на 4. Де факто десния крак да ви е свободен. Хайде пак това. 3 и раз, 2, 3, 4. Я да ви видя. 3 и раз, 2, рам-там-там, рам-там-там. Добре, чудесно. Ето тук само леко завърташ, за да ти се получи. Раз, прескок, раз, прескок. Хайде още един път това. 3 и раз, 2, 3, 4. Добре. И като ни е свободен десния крак, правим следното нещо. Свободен десен, директно имаш. Люшваш. То избутваш буквално. Кой играл изручанка от вас? Изручанка. Значи, това е избутването изручанка, като избутваме просто единия крака. Раз, на другата страна. От там е това движение. Рязко избутваш единия крак. Хайде вързваме го до тук. 3 и раз, 2, 3, 4, 5. Значи, буквално само бутаме крака. Както ни е свободен десния крак, бутаме настрани. Като тук може малко по-като акценти да бъде, с вид крак, може и да не е. Въпросът както го усетите вие, тъй като все пак ансамбловото танцуване е различно от нашето, така че преценете, което на вас ви е по-лесно. Хайде 3 и раз, 2, 3, 4, 5. Значи, след като сме избутали крака, избутваш. Да, след това е чак. Значи, до тук да го направим. 3 и 1, 2, 3, 4, 5, 6 и 7 и 8 и 9 и 10 и. Това е цялата част. Значи, като сложното е, че тук всяко едно движение е различно от следващото. И те са на всеки так. 10 такта, 10 различни движения. И оттам идва сложното. Така, след като ни е бил свободен десния крак, значи избутваме страни. Стъпваме. Свиваме. Хайде да го вършим, защото обикновено така е по-сложно. От начало 3 и раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Така. Значи, раз и 2 и 3 и 4. Така. Пак сега. Свободен десен крак. Избутваме. Стъпваме. Дигаме. Десен, ляв. И аз сега да пробваме да го вършим, защото тази част пак. Има от начало. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Айде до тук. Направили само за това. Значи,
сега ще 1, 2, 3, 4, 5 и от тук 5 и 6 чукче. Айде до тук. 3 и 1, 2, 3, 4, 5 и 6 и... Това е стана ли сега ясно? Че малко го натъртих. Хайде пак. 3 и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Значи скок, скок. След като сме направили избутване, свиваме. Тук имаме чукче на опорния край. Скок. Хайде пак. 3 и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Значи, освободете, левия искам да завърши. Значи, след като сме избутали, свивали сме, стъпили сме, изнесли сме десен, излезли сме ляв. Така, стана ли? Хайде пак. 3 и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Я да видя. Точно така. Това просто скок, скок. Моля? Добре, може ли малко шахматно? Така добре ли? Добре, супер. Хайде пак. 3 и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. До тук просто. Значи, като изнасяте кръга, връщам се, за да мога да ви видя, като сме го направили това, дигаш, свиваш, изнасяш, изнасяш. Така? Ясно ли? Хайде пак. 3 и раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Значи тук има едно подскоче на левия край. След това, но нека да го направим до тук, ще ви покажа и останало. 3 и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Хайде пак. До тук. 3 и раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Браво, много добре. Айде още един път. 3 и раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Така, нещото, което трябва да пробваме, тъй като, нали, чухте, че това не е темпото, трябва да го направим по-бързичко, затова малко ви отделям повече време, за да го разберете. Да пробваме по-бързо до тук. 3 и раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Това е цялото, тази част, която се повтаря 4 пъти тази. В този път. След този хореография различно се сменя музика. Хайде да видим пак това. 3 и раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Така. И сега да го довършим. Имаме още два такта. Значи след като направим раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Значи имате подскок на ляв и спусък с десен. Привежка отзад. Привежка. Това е рязка смяна от единия крак на другия. Тежестта. И след това подскок на десен, стъпка с ляв. Хайде пак. 3 и раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Значи, ако не направите хубавия подскок на 10-тия так на десния, не ви излиза музиката. Така, слушай. Чакайте секунда.
Всъщност тук ще ви покажа сега. Раз, два, три, четири. Раз, два. Чакайте се. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Имате подскок на ляв крак. Значи 10, ляв. Подскок, спусък. Сега, когато направим спусъка с десния, стъпваме на десния, подскок на десния, замятаме ляв и забравяме прибежка. Прибежка, подскок и стъп. Хайде пак. 3 и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, прибежка, 10. Я пак. 3 и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. След като сме направили подскока на ляв, прибежка, подскок на десен и стъпка през. Стане ли не? Прибежка и значи първо имаш подскок на ляв, прибежка, подскок на десен, замяташ и стъпка. Първо е на ляв, после прибежка отзад. Прибежка е това. Айде само прибежка това. Това. И трябва да освободим ляв. 3. Айде пак. 3. Още 3. Айде пак. 3. Ето това е. Така, стана ли ясно? Чудесно. Айде пак. 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Трябва да задържите хубаво на последния подскок. Сега стана ли? Всички въпроси има ли? Хайде да го вържим. 3, цялото е това. Тази част просто се представя няколко пъти. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и пак. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Първо е на левия подскок, прибежка, после на десен замяташ и стъпка. Няма подскок, само тя замята. Има и подскок и тогава ще замята. За сила. Натиска за сила. На кой други въпроси има ли? Питайте. След изпълване. Значи, свириш 6. Айде това. 3, 1, 2, 3, 4. И след това. И след това. Айде това. Раз, два, и 3, и 4. Айде тук. 3 и. Направо цялата част. Обарничко ще ви доведа да видите движението. Става ли? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така, кой ме питаше? Може да. 3 и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така по-ясно ли е? Добре, някой друг въпроси? Питате? Или по-бързо да го играем? По-бързо. Хайде, 3 и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и пак. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9 и пак. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стана ли вече? По-долу или добре? По-добре, по-добре. Хайде да видим пак. Ако искате се хванете или така ви е добре? Така ви е добре. Хайде. 3 и. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
кръга, за да почнеш, когато го направите подскок, стъпка. Така, хайде пак. 3 и раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така? По-бързо искате ли да пробвам? Аз ще ви броя. 3 и раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пак. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така вече стана ли? Да. Почти го гледам, още веднъж ми ги направиш от това съвсем. Айде 4 пъти единствено. Аз няма как да ви виждам кое е, за да ви кажа къде е проблем. Така, Миро, яла тук, защото знам, че го знаеш вече. Ей тук по средата, за да може хем да гледате, хем аз да видя къде е проблема, за да ви кажа кое е върх. Нали така? Хайде, 3 и раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. След тези две, къде ми отиват долу? Той сега бежка, отскок, стъпка. Значи след като си направила 10 ля, стъпка, сега, моля? Така, значи след като сме направили раз и два и три и четири, бежка, подскок, сравняваш. Значи като сме смесли, стъпка, подскок, прибежка, отскок на десен и стъпка отпред. Това е? Да, сега стъпваш, отиваш пешкоче с пусък, да. Подскок, а тук като си стъпил подскок с пусък, е това. Подскок с пусък, прибежка отзад, подскок на десен. Преди прибежка, ляв, десен, левия се връща отзад. Да. И спусък с десен. Да, то е едновременно, просто стъпваш. Ето това. Раз. Без да ритъме, напред, просто снимам отдолу. Така, хайде пак. 3 и раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Хайде, аз ще бъда. 3 и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, значи да, първо е отскок, да. И значи да правиш отскок тук, прибежка, чакай да. Това ми питаше да мислиш малко. Добре, хайде пак ще видя. На някой друго нещо сложно питайте. 3 и раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И ти подскочите на левия крак. Значи първо имаш подскок с пусък и тогава да прибежиш. Днес е 10 ля, подскок с пусък, прибежка и чакай да пускаш подскока на левия крак. 10 ля. Раз. Хайде се смети. 3 и 1, 2, по-бавно. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ето това. 8, 9, 10. 8, 9, 10. Хайде само 10 кажа. Добре, хайде. 8, 9, 10. Пак 3 и 8, прибежка и подскок.
Айде пак. Значи, изпутвам, свивам, стъпвам, горе. Айде ето това. 3. 1, 2, 3, горе. 3 и 1, 2, 3, горе. Така сега стана ли аз? Добре, хайде пак. 3 и раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да, само прибежката без да въртиш крака отзад, просто един назад. Мисля да не правиш супер на краката, защото муската много бързо може да се превиеш. Да. Добре, 4 пъти да сме друг. Искате ли музика вече? На тази част или от начало? От начало. Хайде. Да. Нормално, дълги. Така, добре. Кое искате да повторим? Само последната част, която ще добре. Хайде. 3 и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стой. И аз сега. Къде, с какво се чупи? Бавно става бързо, не. Добре, значи почваме постепенно да бързо дете. Една идея по-бързо. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Сега по-бързо. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И още по-бързо. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А по-добре ли? Добре. Хайде така да се на брой. Да видим, да вземем здравето. Че аз помага, то стана 6 до 10. 3 и раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, още. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Айде ще дойдем между бащите. Ама няма проблем, нали? Затова съм тук. Хайде, 3 и раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, скок, 10. Раз, 2, ножички, ножички, дясно, горе.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ето идвам при вас. Хайде, 3 и раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И аз сега. Вече, за да може да стане. Хайде, 3 и раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да. 3 и раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Видя, че сега по-добре. Значи като цяло, да, музиката като я чуете първия път е голям шок, защото много по-бързо. Но всъщност не е мега бързо, но въпросът е, че трябва така. Хайде пак така, бързичко, но на брой. 3 и раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и по-бързо. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и още по-бързо. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Искате ли музика? Да. Може да добре. Само тази част, да. И веднага след това трябва да направите прескок. Ако искате, защото иначе като стъпки виждате, че лесно. Прескок. Лие, лие. Прескок. Лие, лие. Нали? Стъпки лесно. Две. Раз. Едно. Две. Съвсем леко и добре. Проблема от бързата част, как трябва да направите прехода с тази част. Така? Добре. Хайде, искате ли един път от бързата, за да може да го вършим с това? Само да не се ударите в това. Хайде. 3 и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Не, така, че търпих да го научили, нали така? Пак ако искате един път така, или само правим баш. Един път, добре. Хайде, 3 и раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, само много леко, много нежно, спокойно, все едно сте пинали 5 ръки и без да душа да ви се носи. Моля? Ами, няма лошо, те ми да се обичат. Така. Как може да се чуете? Музиката се сменя и след като сме го направили бавната част, започваме пак частта с работите и ръченици. Сменя се музиката и пак повтаряме това. Като се смени музиката, завършваме с тази бавната част, която е съвсем малко, беше, и тя музиката леко намаля. Значи, за да го запомните, запомнете как е музиката ви идва като темпо. Там, където ви е по-бърза, играете ръченица. Там, където е мека отсечена, играете копача. Където ви е бавно, си играете тази бавна част. Това е най-лесният. Иначе трябва да се го разписвате. Тук, трето, четвърто и става голяма математика. Така че запомнете по музика. Като има подсвирквания и почне едно по-отсечено, играем на ръченица. Аз ще ви подсказвам. Ако искате да пробваме, да видим дали ще го докараме да правите. Добре, ще познаеш ли? Сега хора стои с лице към нас. Българите с гръб към нас, пък ви са случайни с гръб към нас.
Няма ли? Така като ви подсказвам, добре ли не? Много. Трябва да се обърнете срещу нас и не да